Продължават израелските въздушни удари по ивицата Газа. В същото време Иран предупреди, че ако конфликта не спре скоро, ситуацията може да излезе извън контрол. Продължава и подготовката на израелската армия за сухопътна атака срещу контролираната от Хамас територия. Продължават израелските въздушни удари срещу ивицата Газа. А израелските войници продължиха и с подготовката си за сухопътната атака срещу контролираната от Хамас територия. По-рано иранската мисия в Организацията на Обединените нации предупреди, че ако военните престъпления и геноцидът на Израел не бъдат спрени незабавно, ситуацията може да излезе извън контрол и да има сериозни последици. И Хамас, и Хизбула са подкрепени от Иран. Един от лидерите на Хамас, Исмаил Хания, се срещна с външния министър на Иран в Катар, където обсъдиха нападението на палестинската групировка в Израел и се договориха да продължат сътрудничеството за постигане на целите на групировката. Палестинският народ е вкоренен в земята си и държи на своята родина. Те няма да напуснат Газа, те няма да емигрират. Независимо от това какво правят убийците и престъпниците, имаме само един път да се върнем в земята си, в домовете си. От своя страна Русия поиска съвета за сигурност на ООН да гласува в понеделник проект за резолюция относно конфликта между Израел и Хамас, в който се призовава за хуманитарно прекратяване на огъня и се осъждат насилието срещу цивилни граждани и всички терористични актове. А президентът на Съединените щати Джо Байден и други световни лидери предупредиха, че никоя страна не бива да разширява конфликта. Международни организации и хуманитарни групи призоваха за успокояване на ситуацията и настояха Израел да позволи преминаването на хуманитарна помощ. Невинните палестински семейства и огромното мнозинство от палестинците нямат нищо общо с Хамас. Те са използвани като жив щит. Те са изтърпели агонията да не знаят какво се случва около тях. Министерството на отбраната на Съединените щати съобщи, че ударната група на самолетоносача Айзенхауър ще започне да се придвижва към източното Средиземноморие, за да се присъедини към друга ударна група, която вече е там. Министърът на отбраната Лойд Остин заяви, че това е част от усилията на Вашингтон да възпре враждебните действия срещу Израел или всякакви други усилия за разширяване на тази война.